Здравейте, добро утро! Вие сте с Healthy Morning по Code Health TV. Здравейте и от мен! Днес сме ви приготвили много интересни теми, по които ще разговаряме в следващите минути. И двете са много важни, защото често остават малко в страни от общественото мнение и от обществения интерес. Днес ще разберем как стоят нещата по време на пандемия. Нашият първи гост е Петър Кичашки, български юрист, член на Комисията за защита от дискриминация и изпълнителен директор на Института за модерна политика. Пандемията, как изглежда тя и как се чувстват хората в изолация, когато са с увреждания, какви са грижите за тях и мястото на държавата в тази ситуация. Ще разговаряме с господин Кичашки, който е член и на Комисията за защита от дискриминация и изпълнителен директор на Института по модерна политика. От години е инициатор на промени за по-лесен достъп до обществени места на затруднените групи от обществото. Здравейте, господин Кичашки. Здравейте. Здравейте и добре дошли в студиото на Healthy Morning. Кажете ни първо как се справяте в извънредната обстановка. Няма как това да не е първият въпрос и с затегнатите вече мерки. Вижте, те мерките имат за цел да бранят всички ни, така че се опитваме да ги спазваме доколкото може. Разбира се, те създават неудобство. Те, иначе, ако не създаваха неудобство, нямаше да работят. Безспорно е по-сложно, особено за човек с увреждане, с една идея по-сложно, с една октава е по-висок, така да се каже, ангажимента, който трябва да, усилията, които трябва да полагаш, за да постигнеш същия резултат. Сега аз лично за себе си не усещам много голяма разлика, тъй като аз съм хиперактивен на момент и чак вреден на себе си. И нали, за мен лично няма голяма разлика, тъй като ангажиментите ми са такива, че позволяват да спазвам мерките и да правя това, което правя. Но има много хора с увреждания, които изпитват сериозни, да не кажа живототрептещи така, затруднения, свързани с карантината. И те са най-вече свързани с това, че хората с увреждане са една особена група от българското общество, то и от всяко общество. Това е група, която е много лесно да бъде маргинализирана и стикана в периферията на обществото. Когато имаме по-големи теми, когато имаме теми, които вълнуват по-големи групи от хора и ги вълнуват по по-дълбок начин, хората с увреждане неминуемо изпадат от кораба на обществения живот. Ние сме склонни като общество да забравяме проблемите на хората, които не виждаме. Така че това е един такъв дълбочинен проблем, който води до множество практически проблеми след това. Предприяти ли са мерки на държавно ниво, които да облегчат хората с увреждания в настоящата ситуация? Вижте, има опити. Безспорно има желание. Не мисля, че има недобросъвестност от страна на държавата. Тя прави каквото може. Обаче то обикновено се оказва недостатъчно, просто защото има много какво да се желае. Хората с увреждания са група, която има нужда от подкрепа. Ето сега, например, в рамките на епидемичните мерки, как правим така, че хората с увреждания да имат адекватна асистентска подкрепа, т.е. да имат асистенти, такива каквито, от каквито имат нужда. Образно казано, как идва асистента ми вкъщи да ме дигне от кревата, ако аз не мога да стана от кревата си сам. И този въпрос стои и е така важен да бъде адресиран, защото сега в момента доколкото много и заведения, и обществени обекти ще се наложи да освободят, ако вече не са освободили работници и служители. Хората с увреждане обаче постоянно имат нужда от някаква форма на заетост около тях. За един човек с увреждане е необходимо да има физическа подкрепа от човек, който не е с увреждане, за да може да му асистира в ежедневните дейности. У нас много често, за мое съжаление, лично мнение разбира се, но много често асистенти са родителите, роднините. И това е вредно, защото изкривява роднинските и семейните отношения и ги превръща в нещо друго, извежда ги на друга плоскост. Така че можем да кажем, че пандемията и извънредните мерки те не водят до качествено нови проблеми, те просто задълбочават съществуващите. През годините вие често сте гласът на хората с увреждания. Често ви чуваме, често участвате и в дискусии по темата. В своя анализ във вестник Труд пишете, че хората с увреждания са първата жертва на COVID. Има ли вече конкретни примери за това, които можете да ни дадете? Моята концепция, това е метафорично казано. Има много хора с увреждания, които със сигурност са вече сред жертвите физически, буквално на COVID. Но
Ако гледаме голямата картина, хората с увреждания са всъщност първата жертва на COVID още пролетта, защото е, отново се връщаме на това, лесно е да бъдат забравени. Лесно е да игнорираме хората, които не виждаме. Ако не виждаш хората с увреждания в кафенето, а то сега няма и кафенета, но ако не ги виждаш на улицата, ако не ги виждаш на работа, ако не ги виждаш в градския транспорт, ти е лесно да забравиш, че тия хора съществуват и че те имат нужда от подкрепа. Ако ми позволите метафората, до някъде има нещо позитивно в това, че сме в тази ситуация, и ако мога да извлека нещо позитивно, то е това, че сега, когато не работят заведения, когато няма къде да се, когато човек, който без увреждане, няма къде да иде, да излезе, да пие една бира, не може да се излезе от вкъщи, образно казано, отива само до магазина или до работа, ако работата му позволява, иначе ще седи вкъщи. Това, което сега виждат хората без увреждане, е всъщност в рамките на карантината, е всъщност нещото, което хората с увреждания виждат във всеки един ден от живота си. Тоест, хората с увреждания живеят под карантина 24/7, без значение дали има COVID или не, защото са в много голяма степен затворници в собствените си домове. Ти, когато не можеш да излезеш от къщи, когато дори да излезеш от къщи, не можеш да се качиш на градския транспорт, когато дори да се качиш на градския транспорт, като отидеш на центъра, няма къде да влезеш да изпиеш едно кафе, не можеш да влезеш в един киносалон или един театър, ти се превръщаш в затворник в собствената си кожа. И в някаква степен хората с увреждания са карантинирани априори, по подразбиране. Така че, ако сега на нас като общество тези мерки, тази карантина ни тежи, това трябва да е едно подсещане, че всъщност има хора, които живеят така по принцип и по занятие. Вие в момента имате ли достъп до аптеки, до магазини, до банки? По принцип, да, доколкото те са достъпни обаче. Защото казваме, че оставаме достъпни, оставаме отворени, да кажем, банките, обаче голяма част от банките продължават да остават недостъпни. Ние за това в Комисията за защита от дискриминация така предложих, колегите възприеха, за което съм им благодарен. Още 2017 година започнахме една кампания Достъпна България, в която започнахме да глобяваме масово, да налагаме глоби, да правим производства, да разглеждаме преписки срещу обществени обекти, които са недостъпни. Тоест банки, застрахователни дружества, общински държавни администрации, т.е. обществени обекти, които не са достъпни, ние много старателно ги обикаляме по ред и ги налагаме всичко, цялата тежест на закона, за да станат достъпни. Вече голяма част започват да стават достъпни, но е трудно. Борим се и с неразбирането от страна на самите хора, които предоставят някаква услуга. За мен е шокиращо как имаме много преписки, в които някой казва, ами то нашия обект няма нужда да става достъпен, защото е паметник на културата. Прощавайте, ама Колизеума е паметника на всички паметници на културата, пък е напълно достъпен. Тоест, ако има желание, има и начин. Как да се спазва физическата дистанция, когато доста от хората с увреждания се нуждаят от асистенти? Има ли опасност асистентите да преустановят дейността си? Има, разбира се. Няма как да спазваш мерките, ако има нужда някой физически да те грабне и да те вдигне от кревата и да те сложи на валидната количка. В този смисъл асистентът се превръща малко или много в член на твоето домакинство. Ако не е, ако не ти асистира родител или близък, човек с който живееш, имаш външен асистент, той неминуемо се превръща в част от твоето домакинство, защото той има близък физически контакт с теб. Просто такава е характера на този тип работа. И има такава опасност. Имаш немалко притеснения в рамките на първата карантина пролетта, че какво правим, ако тръгне болестта по дневни центрове и някакъв тип услуги за резидентна грижа за хора с увреждания. Това е изключително опасно. Сега в момента съм умерено скептичен, доколко в рамките на тази, виждате, че второто затваряне стана много така трудно на обществото, на държавата, и беше трудно да обясни на обществото, че това е необходимо да се случи. Обществото го пък възприе още по-трудно. И сега в рамките на тази, докато пролетта всички бяхме на мнение, че това трябва да се случи, и се бяхме съгласили, имаш обществен консенсус, сега такъв няма. И в рамките на този противоборство на различни разбирания за това как трябва да се борим с COVID, е много лесно да занижим мерките в социалните услуги, които подкрепят хората с увреждане. Така че този риск стои, то е
съществен. Аз се надявам хората, които са на управленска позиция, имат задължение да решават тия казуси, да могат да го имат това предвид. По този въпрос и паралелно, между другото, миналата седмица бяха приети поправки в закона за личната помощ на първо четене в пленарната зала. Според тях, точно асистентите ще бъдат само за хора, които имат ТЕЛК между 70 и 90% степен на увреждане. Моля за коментар по този въпрос. Имам кратък и дълъг коментар. Краткият коментар е, ТЕЛК трябва да умре, за да живеят хората с увреждане. ТЕЛК е нещо, което трябва да изчезне. Трябва да го разрушим, да го оставим в музея на социалистическата политика, където му е мястото. Вижте колко е абсурдно. Значи, ако ти имаш 69% ТЕЛК, събрали се едни хора в бели престилки и са решили, че ти имаш 69%. Ти няма да получиш подкрепа. Но ако имаш 71%, ти ще получиш подкрепа. Кой го решава това и как? И как измерваш човешкия капацитет в проценти? Това са атавизми, останали, зародили се в началото на 20-те години на миналия век, т.е. повече от 100 години. А възможно ли разликата да е толкова голяма между 69 и 71%, за да може единият да има право, а другият да няма право на личен асистент? Това е въпрос на интерпретация на лекарската комисия. Лекарската комисия седи много често и неприсъствено, особено сега в тази ситуация, гледат документи и гледат тавана, често и решават на този толкова, на другия иначе. И това е проблем. Това е проблем. Аз съм сигурен и от най-острите противници на ТЕЛК като инструмент. Вижте, той в български условия ТЕЛКа е фундамента на увреждането. Тоест, за българската държава аз съм с увреждане до толкова, доколкото аз имам ТЕЛК решение. Количката ми няма абсолютно никакво значение. Ако аз ида сега на площада и си запаля ТЕЛК решението, в очите на държавата аз проходя. И това е изключително вредно, защото ти... ТЕЛК е медицински инструмент. Той мери медицински възможности и невъзможности. Увреждането обаче е комплексен проблем. Той има медицински аспект, безспорно, обаче има и социален аспект, също безспорно. И тук има преплитане на тези две разбирания за увреждането. Добре, обаче според управляващите и Министерския съвет, които всъщност са вносителите на промените в закона, това би предотвратило тази промяна, би предотвратила, цитирам, злоупотреби. А пък от друга страна казва, че това ще прекрати и осъкътяването на човешки права. Ще бъдат ли постигнати тези неща? Вижте, в рамките на политическия дебат всеки може да каже всичко. Далече съм от мисълта, че точно този тип мерки ще решат проблемите с източването на социалната система през и поради увреждания. Най-големият проблем на източването на социалната система са така наречените фалшиви ТЕЛК решения, които, това е градска легенда, всички го знаем, чували сме. Има много голяма и сериозна корупция в системата на ТЕЛК. И тя позволява източването и насочването на ресурси там, където те не са необходими. Това със закона за лична помощ не се променя. Тоест, фундамента на българската политика по увреждане ТЕЛК, той е гнил. Ние нагоре, каквато и къща да дигнем, колкото и да е хубава, когато долу основата е гнила и не е здрава, къщата ще се срути рано или късно. Така че за мен това е общо взето в момента с тези мерки сменяме до грама на къща, която е с изгнили основи. А защо и кога темата за проблемите на хората с увреждане отпадна от дневния ред на обществото? Тя хронично не се намира в дневния ред на обществото. Тя не е била на дневен ред и изведнъж да е снета от дневен ред. Тя просто има цикличност, която в определени интервали от време се намира повод, по който да коментираме и тази тема. Но тя е винаги периферна, винаги до нея тя идва на дневен ред, тогава когато няма за какво друго да си говорим. Така се получава и то е естествено. Аз не смятам, че трябва да обвиняваме нито медиите, нито властимащите, нито обществените актьори, които не коментират тая тема, защото тя е сложна, тя е противоречива. Ако подредите 100 човека с увреждане, ще получите 100 различни мнения за това какво трябва да се случи в сферата на уврежданията. Така че е нормално тази тема да не е постоянно на дневен ред. Но също така обаче е безспорно, че тя твърде рядко е на дневен ред. Тя беше на дневен ред, когато бяха основните протести на майките на деца с увреждания, а след приемането на закона за лична помощ тя потъна. Сега отново има зачеква се темата в публичното пространство, но сега с оглед на ситуацията, с оглед на тежката икономическа криза, която идва неминуемо след затваряне на държавата, тази тема отпада от дневен ред. Просто така се случва. Въпросът е, че
ролята на държавата и на обществените актьори е да направят така, че тази тема да присъства в главите на тези, които е необходимо да взимат решенията по темата. Но е ли сега така един от най-важните моменти, в които организациите, подкрепящи хората с увреждания, да бъдат по-активни? Да, един от големите грехове на българските организации за най-за хора с увреждания, че те не са активни. Те са избирателно активни много често. Аз нямам проблем да го заявя директно и в прав текст. Много голяма част от българските организации на хора с увреждания работят предимно за собствените си разбирания за уврежданията, а не за общо подобряване на живота на хората с увреждане. Това е хроничен проблем. У нас, ето, например, отново се връщам тази кампания за достъпна среда, която направихме в комисията, до момента няма нито една, или да кажем, броят се на пръста на едната ръка, организациите, които са заявили подкрепа, които помагат в рамките на тази кампания, които отчитат като нещо позитивно. Същевременно ние сме наложили глоби или сме създали достъпна среда в над 1000 обекта до момента. Тоест, това е нещо, което никой никога не е правил. Нали, не ни е работа на Комисията за защита от дискриминация, обаче ние имаме възможност да го правим, има законова предпоставка и въпреки, че сме претоварени от друг тип работа, сме готови, нагърваме се с това и го правим. Въпреки, че има други институции, които това има повече в ресора, така да се каже. И въпреки това, има едно такова приятно разсейване от страна на правителствените организации, които някакси пропускат тази тема. Не им е много важна, защото не е нещо, което те правят, не е нещо, което те могат да са, кой знае колко активни, и просто се превръщат в някакъв фонов шум. Това е вредно. По принцип, организацията най-за хора с увреждане в България са длъжници на хората с увреждане. Тази кампания, този проект Достъпна България, за който споменавате и сега, от колко години съществува и тъй като казахте, че голяма част от обектите вече са достъпни за хората с увреждания, благодарение именно на този проект, кои са те, колко на брой са те и все пак има ли институции, които ви чуха? Има, разбира се, ние сме все пак активна институция, която аз съм много благодарен на целия екип на Комисията за защита от дискриминация, защото това е изключително огромно натоварване от работа. Говорим за стотици и стотици преписки годишно, всяко от които си е дело, в което ние събираме доказателства, имаме публични изслушвания, заседания и така нататък. Да не ви подведа, но със сигурност е 4 цифра на сумата на преписките до момента. Стотици са обектите, които са станали достъпни, основно банки, застрахователни дружества, доставчици на комунални услуги, телекоми, държавни общински институции. При нас нямаме свян от това някой да мине между капките, така да се каже. Вървят нашите регионални представители по центровете на градовете и описват обект по обект, обект по обект. Където е възможно, налагаме глоби, санкции, задължителни предписания, за да стават обектите достъпни. Разбира се, има много още какво да се желае. Например, на мен ми е изключително дразнещо, че в центъра на София няма почти нито едно заведение, в което човек с увреждане да може да влезе, а заведенията, в които да може да влезе и да иди до туалетна, представи си, се броят на пръста на едната ръка. Тоест, имаме много да наваксваме още. И просто сме тръгнали от много нисък старт и има още много път да извървим. Това в София, а в другите градове как стоят нещата? По никакъв начин не по-добре. Напротив, има много места, в които, ето, например, много изненадващо, един град като Бургас е с прекрасна достъпност. Инфраструктурно достъпна градска среда, достъпен градски транспорт, нали, града е изключително достъпен, институциите са много голям проводащата част достъпни. Също време, обаче, частните обекти не са. Ако се разходиш в центъра на Бургас, няма къде да се нежда и спиеш едно кафе, ако си на количка. И не е само Бургас. В Видин е същото, в Стара Загора е същото. Много от големите ни градове имаме този хроничен проблем. Частните заведения, обекти, те просто не разсъждават в тая плоскост. Те си казват защо да правят достъпност, като няма такива хора, които да дойдат при мен да консумират в заведението. Да, но то няма такива хора, защото никой не е направил достъпност. Малко е параграф 22. Поне, за съжаление, времето ни напредна. Така и вървим към края на нашия разговор. Според вас, достатъчно толерантни ли сме към хората с увреждания и има ли положително развитие през последните години като цяло и какво очаквате в бъдеще? Безспорно трябва да отчетем, че има градация, нещата се случват, случват се по-бавно, отколкото не си иска, но се случват, има позитивно и нормално отношение към хората с увреждания. Сега, ние трябва да бъдем обаче и критични към самите хора с увреждания.
Защото голяма част от хората с увреждания са свикнали да бъдат гледани като писани яйца, а не е необходимо. Хората с увреждания са хора като всички останали. Сред тях има добри, има лоши, има работливи, има мързеливи, има активни, има пасивни. Хора като хора. И хората с увреждания, както обществото им е дължно, така и те са дължни сами на себе си. Необходимо е да имаме общо, ние хората с увреждания са интегрална част от българското общество. Те не са някаква група изведена някъде в страни и стояща пасивно и чакаща, или поне не трябва да бъдат една група, която само да чака чужда подкрепа. Спасението на даващите се е в ръцете на самите даващи, се казваше в една книга на Илф и Петров. И колкото и да искаме и да изискваме от държавата и от обществото, трябва да изискваме на първо място от себе си. Като се погледнеш сутрин в огледалото, да знаеш, че направил всичко, което ще направиш този ден, всичко, което е възможно, за да прекараш деня добре. Много ви благодарим за това гостуване в Healthy Morning, точно на днешния ден, на световния ден, посветен на хората с увреждания. Петър Кичашки беше наш гост. Благодарим, но ние продължаваме след малко.